Те, пичо, нямат нищо, ама какво такова? Can you hear me, guys? Не, Тео не е тук. Тео никога не е бил тук. Тео беше тук. Да. Тео никога не е бил тук. Тео е, Тео. И сега ще я замръзва тая гликоста. Къде то скаса някое? Аз си контролирам скасавица. Не баш. Не, абе не какво. Ехо. Намерих Ouija board. Много. Найс, nice. Пак ли играеш в Озмофобило? Да, много ма кефи, брат, какво да направя? Are you here? Where да. Are you? Виж чата и ще разбереш. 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 Говори на теб, те умотни че. How old are you? Where are you? Are you here? Bobby. Are you Bobby. Close? Are Bobby. You friendly? Кво? Не струваш. Виж чата в Дискорд. Та е толкова ниска, че не може да стигне вода от земята. Виж, и тая си плаща, и тая ще може. А, не, и тая е ниска. Ако изкарам другата обаче. Ей тази, или той е пич, Батман. Това е Батман. Това е Дилук, е Батман. Добре. Тео, what the fuck? Това искам да стана. Но. Да си върнато лошо ли? Да. Не. Оби, той не ми дава да стана, помоля. Ми стани, кой ти пречи? Значи си седал върху мен. Не съм. Where are you? Are you here? Ще го представиш. How old are you? Where are you? How many people did you kill? Are you friendly? Are you close? Give us a sign. How old are you? Where are you? Are you close? Are you friendly? No. Are you fat? Yeah. Не, не можеш да ми взимаш парите. Що така съм казвам? Ако ги вземеш, ще те набия. Ичко, аз много обичам да набивам хората. Ти обичаш ли да забиеш хората? Така сутрин ставам и първият човек, който виждам, му цапа един тукат. А така. И ми става много хубаво. И на мен. I don't see any ghost orbs. Ooh, he's here. Where are you? How old are you? Are you here?
Are you here? Give us a sign. Where are you? Are you here? Can you do something? Can you move? Can you write the book? Are you here? No! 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 Stop to that. Stop to that. Това не обича много-много да говори по уиджаборда. Ми наби го. Че го набия я? Ще му вляза с токатите. А така. Хубаво съм те учил. Ти ли си ми учил или аз те? Are you here? Мисля, че всички знаем от това. Are you here? Are you close? Are you friendly? Are you here? How many people did you kill? Where are you? F5. Are you here? Are you friendly? 55. No. Can you do something? Are you here? No. But очевидно не си. Я още набия. Are there spirit box? No. Yeah, spirit box is working, so it's pretty good. Okay. Йо. Майка ми баща не те чуват. The first evidence is spirit box. Добре. Казваш. Просто предупреждение. Вот ти рисува. Тео, ти няма ли да кажеш нищо? Чакай, ако тихо, някой... Ичко, моля те, тихо. Чухан. А! Ари, бе! Тихо. Не. Десет си са грозни. Яки казах. Ми да. Опил е модел е Мерцедес, разбира се. Аз съм Мерцедес, ти си Мерцедес. Всички сме Мерцедеси понякога. Да. Случва се на най-добрите. Are you close? Are you friendly? Are you gonna kill me? Are you aggressive? Did are you he okay? Kill someone? Yeah. Не ме интересува. По-тихо. Я по-тихо. I take the photo, but you have on the he was on the dead body. I can't catch the photo good. So we are losing more money. I am gonna check for fingerprints. Знаеш ли, че когато хората умират, те са мъртви? Това е добра мисличко. Знам, и мама така казва. Легма. Всеки случай. I put my pants. Ah, yeah.
He has little nuts. Yeah. Ти? Ами... Защото Бобито не те харесва. Защото те мрази. Аре, бе, той дух махънт на пет пъти, брат. Да, нали, тело е вино. За всичко. Боби, така ли е? Така е. Пускам ви екран да скивеш какво прави. Ето, той е съгласен. Скибрама бам бам дап! А? Bye bye. Have a good time. Bye bye. Have a good time. Did you diet? Imagine diet. Nee. Awesome sum. Imam zero sanity. Отивам да му правя селфи и това е. Какво може да е? И бърба бам бам дап! И бърба бам бам дап! Okay, I'm leaving. Just for you to know. Нямаме никакви други доказателства, така че поне ще изкараме пари от това. Ще изкарам някакви пари от снимките. 165 долара! 165 долара! Goddammit. О, уцелил съм духа! God damn it, I just get a look and find the, what is the ghost. I just wrote in the book that is mare and, yeah. And I just died dead instantly. I don't feel and it was nice. You guys have some money. Еми аз левкам, защото той е беден. Няма си дам от моите неща да се така.